Благодаря. Успехи в нашата игра. Въпросът е за 2000 лева. Формата на кой вид паста наподобява колела на каруца? Капели Данджело, пене, Руоте ди Каро, радиатори. Я пак. Радиатори. Радиатори. Започвам разсъжденията. Капели ди Анджело знае, че е много финна паста тип спагети. Ако не се лъжа, това са най-финните спагети, които се казват ангелска коса. Капели ди Анджело. Пенето е така с друга форма. Руоте ди Каро и радиатори. Радиатори малко ми звучи като радиатори. И на мене. Колебая се между Руоте ди Каро и радиатори със сигурност. Значи Капели ди Анджело и пене ги изключвам. Опитвам се Руоте ди Каро да си го преведа. Каро, ако не се лъже, е мил, драг, скъп, тъй като аз съм в процес на изучаване на италиански в момента. Обаче колела на каруца някакси към Руоте ди Каро ме влече. Да, Руоте ди Каро. Тази радиатор нещо. Отговорът е Руоте ди Каро. Да видим. Руоте ди Каро. Капели Данджело, абсолютно, както ти ни го обясни. Ангелските много близо до нашето фиде. Пенето една като тръбичка. Да, те са като тръбички. Спасени. Радиаторчетата наистина може да ги преведем като радиаторчета. Нали няма паста радиатори? Да. Верен отговор, Руоте ди Каро. Каро е каруца. Ти спомена, че си на италианска вълна и прекарваш доста време в Италия. Каква е причината да се задържаш толкова време там? Каква може да е причината? Освен мъж, разбира се. Но... Кой е този? Приятеля ми е италянец и той е най-добрият италиански спринтьор. Един от най-добрите спринтьори в Европа изобщо. Няма как да е. Работа. Сега ще изненадаме с една снимка. Нека да видим ваша снимка и да ни кажеш как се казва, какви са му постиженията. Така, къде сте тук? Кое е езерото отзад или е море? Това е море, значи това е Таормина в Сицилия. Да, Сицилия. Наистина тази година за първи път бях в Сицилия и невероятно. Там е едно от най-хубавите места. Страхотно е, много